разкажа кой съм аз. Казвам се Александър Костадинов, на 10 години съм и живея в София. Ходя на тренировки по таеквондо, а сега ще ви покажа как карам моя BMX, моята тротинетка и моя скейтборд. В следващите епизоди ще говоря за безопасността, за хиксовете, за тротинетките и за скейтовете. Ще ви разкажа откъде може да си ги купите и много други неща. Надявам се, че ви е било приятно да гледате това видео от моя канал и до скоро!